Здрасти, как се казваш? Казвам се Димитър Божанов. Да, давай. На 9 години съм. Уча в 125-то училище. Тренирам футбол. Добре. Ходя на мачове. Централен. В футбола съм централен защитник. Браво. Когато съм свободен, разхождам кучето. Играя на PlayStation, Fortnite. И съм на добрите. Е, браво. Имах си хаза да си отложа. А в някоя реклама снима ли си се? Не. Предполагам, че искаш да се снимаш там си тук. Да. Много ти благодаря. Усмивка голяма и... Благодаря ти.